здравейте хора, аз съм Пламстер Хакеров, тук при мен е Пичаката днес, кажи здравей. Какво става, хора? И днес ще правим кратък едно в едно дуел. Да, и аз да поздравя, какво става, Пичо, аз съм Пичаката 18 и днес с Пламстер Хакеров ще направим едно в едно дуел, тук като я каза преди малко. Така да започваме. Сега ще видите, аз строих арената, само да кажа. Да, така. Има лекото до опипване, но това си е Ето въпрос. Ето вижте моите цветя, аз давно не съм снимал. Да влезна да представя всичко важно. Чакай, аз казах, че имам още малко работа. Да, аз само ще си ви оставя. Хайде бе, хайде. И аз съм готов вече за арената. После трябва да запушим с нещо. Като кетчем да не излизаш. Ако е някой шут. Чакай, и сега свършвам. Кой ще е твоя ъгъл, ляво или дясно? Ей, тук дета ма. Оп. Аз съм тук. Значи аз би трябвало да съм, ако застанем така, би трябвало да съм в левия ъгъл. Да, да, ти си в най-левия горе нагоре. Готов ли? Още малко. Да. Значи още малко. Отивам да оставям нещата. Да видим кой кого ще убие. Едно в едно Кой кратък ще дуел. спечели? Кой ще спечели купата на Кетчмания? Аз започвам ограсите. То стана къща, брат. Ако сме честни, да, наистина да приличаме къща. И доста яка между другото. Да. После, като свърши дела, ще се нанеса. Не, няма. Това е битката за арени. Ок. Ето е своята. Окей. И сега аз ще оставя нещата. Ако си готов да започваме. Само затвори вратите, ако обичаш. Затвори вратата, ако обичаш. Може ли да видя дали имаме на нещо у нас? Да. Защото... искам първо да видя. Тук е. Мислех, че ми е изчезнала сексийката. Ще умрем под слънцето. Ще може да умрем като загубеняци, но душите ни се реят като победители. Колко яко? Да. Давай. Нямаш право да излезеш, чакай да го запуша с дърт. Аз имам 2 дърт и няма да си право да го купаеш. Чули? Да. Аре, давай, идвай. Чакай да влезем. Това ще е бой до смърт. Извинете. Да, това е леко се отпусна. Може да има едно дърво. Да. Готово. Абе, това е доста яка арена. Аз за първ път виждам толкова готина Това е арена. така неглична играта. Какво И вече стана? се оправи. Да бяхте виждали най-готиния молак до сега. Да, който съм имал. Мега якия. Давай, запушвай. Чакай да взема това. Запушвай. И е Без време за бой. изход. В левия ъгъл. Ти трябва да си е там, виж. Така. В левия ъгъл е застанал Пичаката 18. А в десния ъгъл е застанал хакерчето. 3, 2, 1. бой! Файт до смърт, файт до дед, файт до дед. Не. Кой ще победи другия? Едно в едно съм труп. Кой ще победи? Who is the winner? Who is the Catchmania winner? Кой ще победи? Кой е победителят? Who is the winner? Fuck! Юрка! Влезу съм в победата! Да! Брат, на колко сърца беше, бе? Победих го без нищо! Аре, браво.
Айде, още Ей, един да, дуел, да. искаш ли? Айде. Айде. Чакай, 3 от 3. 3 от 3 още не си спечелил купата. Да. Айде, Една заповядай. победа. Заповядай. Ти го гледай. затваряш този път. Добре. Този път Добре. пускам стратегическия ум. Този път няма да споменаваме. Глите 3, 2, Две, 1, начало. Гръб. Гадно в гръб. Ух. А, не, you are the winner. Ивай. Какво да гъна, ужас. Ела. А, чакай, тайм-аут, трябва да Мариса. спрем монстерите. Трябва да спрем, защото постоянно са реген. Отиди си по... И спри монстери. Пусни ги да извинявай. Защо ли пусна? Ми да не се зареждат сърцата. Не. О, каре. 3. Чакай, Две. 3, 2, 1. Брутална атака! Да мреш. А, така в се пъгълчетата. Да, пъгълчетата. Аре, аз съм тръп, брат. Ме труп се ми. Абе, я изчезвай, имаш време да се регенерираш. Регенерирах се. То и аз. Бягай. Атака. Бягай. Не, аз не искам да ме. Боже, яко ще е, ако пуснеш монстерите на изи. Знаеш какво ще е яко? Да не се регенера толкова фаст сърцата. Отиди си по ъглите. На колко сърца са между другото? Половината, че и повече. Брат, на мен нещо ми е развалено. Защо? Брат, на колко бавно ми се регенерират сърцата. И на мен бавно. Като бабичка съм. Добре, така. Така, аз няма да приключи толкова. Ярдаше. Ще бягаш ли куче такова? Ще бягаш ли? По-полека с думите. Ай, чек! А ти си пуснал монстерите, гаден! Гаден, Ягин, спри, бе! Спри ги, бе! Маско, мазничко! Спри ги, бе! И ще те убия! Ти си хакер! Така! Смела! О, не, аз предавам. Печелиш. Абе, стой, бе! Край! Ядоса ме! Няма да стане! Малко с дожди да ме убие! Еми, не, аз съм Няма етапя. се! Ужас! Бързо, бой! На колко си? Едно! Кажи, че си мърда! Аз съм не по 2 сърчица! Къде? Убие! Where's your XP? 7 лева, супер. Един на един, сега продължаваме. Тайм-аут. Да, и аз наистина да се изморих, вика, че аз вече съм в моя хотел. Аре, спим. Да, наистина. Но аз съм на първия етаж. Ще видя. Легнал съм вече. Аз трябва да се измъкна. Моята къща отпреди е осветена. Ма не искам да... Карай. Еми, много спорен. 1-1 се е финалната битка, който победи печели купата. Да. И ще видим. Купата ще бъде един стак преработено дърво. Тъй, че да се надявам. А хора, вижте какво е си имам аз. Диаманти! Йей! Та сега да започваме. Той е Ян Диаманти. Да, добре, че аз ми дадах. Иначе... Влизай. Без изход. 3. Чек, не мислиш, че е бой, ако е с малка, например е толкова малка арена, само бой без изход. Не. Аре, 3, 2, 1. Атака. I win this cup! I will this cup! Искам я купата, искам я. На колко сърца си? Няма се разбавне. Ще спечеля тази купа. Обещам. Не, притиснат съм. Ще те пуснеш.
Аз ще те пусна. Тайм-аут! Спривай! Кристиане, лагнаха ми бутоните! Ужас. Готов. 3, 2, 1. В кишето, отивай в кишето, мазно. Who is the winner? Who is the winner? Бой. Така, въгълчето отивай. Еми дай въгълчето. 7 милиона, няма го изгубя никога. Въгълчето. Няма да те пусна. Така, мри. Така, въгълчето. Искам да се махна. Разпълвам те, умри. Yes, бе! Аз вече. Хора, ужас. Това ще бъде всичко. Значи не разпалвам. Да, наистина, това ще бъде всичко от От този Чакайте клип. други клипове с боя в тази арена. Ако е харесал видеото, харесайте се, се абонирайте за мен и за него. И това беше всичко от нас, така че хора, баба!